Току-що и приключи, казвам се Жосъл Петков, общински съветник. Току-що ни приключи среща с кмета господин Вълв. Темата беше корпуса в болницата, който не е достроен. Имахме първа среща, на която господин Анди Морис огледа сградата. И сега вече имаме конкретни стъпки, с които да реализираме идеята, която ще бъде съвместен проект на общината и с помощта на господин Анди Морис, да доведем до един добър проект, който да бъде взаимно изгоден, може би, и за общината, и за инвеститора. Точно така. Да. Добре. И така, сега господин Анди Морис може да каже някакво думи. As Yoko said, we just had a meeting with the mayor and we're in a provisional stage now to move things forward from our initial meeting, let's say, and our initial discussions regarding the potential of various projects in Червен. Както и Йотко току-що каза, преди малко приключихме среща с господин кмета и обсъждахме идеята за това различни проекти да се случат, като конкретно този, за който говорим и който и господин посочи. We'll be meeting with the manager of the hospital today to find out more about the needs and requirements that we can facilitate in the project. Ще се срещнем с управителя на болницата, за да може да разберем малко повече за нуждите и целта на това какво може да се случи като социален проект. And we'll be taking steps to do the necessary agreements, let's say memorandum of understanding, to work with the municipality to assess the project and then take the next step towards making the project a reality. И разбира се, гледаме към момента, в който ще можем да имаме подписан меморандум за сътрудничество с общината, чрез който ще можем заедно да работим, да вземем следващите стъпки и да доведем проекта до успешен край. Защо се оказа привлекателна тази част от болницата за инвестиции и за бизнес? It's not so interesting from a business point of view. Не е толкова интересно като бизнес гледна точка. It's more interesting from a socially responsible investment perspective. По-интересно е като социално инвестиционен проект, от социална гледна точка. We can possibly create an environment for people that's needed that isn't here at the moment. Можем да създадем среда и място за хора в нужда, каквото не съществува в момента. Каква точно дейност би могъл да се развива там? What type of activities we could perform over there? Well, obviously the A&E, the new A&E wing is very important, accident and emergency. Със сигурност е много важно новото оперативно място за бърза помощ. Тоест това е нещо, което ще бъде включено в проекта и се обсъжда да бъде включено в проекта. And also providing a secure place for older people who don't have someone to look after them and let's say underprivileged people or people who are in a great need of support, let's say. Също това е място, където хора, които са пенсионирани хора, хора в нужда или хора, за които няма кой да се грижи, това може да бъде място, което това се случва за тях. Това означава ли, че в същото място, за което коментирам в момента, могат да бъдат приети един ден, дай Боже, и хора, които са извън региона, нашата община? That's a good question. I don't know the answer to that, to be honest. Това е прекрасен въпрос, но в момента нямам отговор за него. Of course, everything is possible, and we're trying to create Разбира се, всичко е възможно и се опитваме да създадем. My understanding is that if people need help, this is a place they can come to. Се опитваме да създадем място, където хората да идват, когато имат нужда от помощ. При създаването на евентуални работни места, това означава ли, че хора, които живеят в нашата община, могат да бъдат наети на работа, нали, със съответната квалификация? When creating new jobs, that means that these jobs will be taken by people from this municipality, of course, with the proper training. Yeah, absolutely. Точно така. Инвеститора
Дали има представа вече обекта? Вие представихте ли го? Разговаряли ли сте вече по въпроса? Надявам се да има достатъчно информация. Yes, I have. Yeah. Да. Да, представяне проекта и цялата да, представяне проекта и цялата необходима информация, която към момента разполагаме, разбира се. Така, сега във времето какво означава това? Кога, би, кога биха могли да, да бъдат направени първите стъпки, така се каже, за да... За да почнат осъществяването на намеренията на инвеститора. Какво следва от тук нататък? Of course, this depends on cooperation with the local entities. Зависи от сътрудничеството с entities, and it also с местната власт, с местни, с областта като цяло. A number of, let's say, issues, let's say. Много неща, подобности, които трябва да се уточнят със сигурност. It would be foolish to say a timeline because. Ще бъде безотговорно да кажем точен период от време или. Точно дата. We haven't got to that point yet. Защото все още не сме стигнали до тази, до тази, до този момент, но once we agree on how on what we're going to do in the project. Но в момента, в който се в момента, в който уточним как ще бъде извършен проекта, как ще бъде реализиран проекта, we'll create time parameters and goals to achieve within those time parameters. Със сигурност веднага ще създадем една времева таблица с това кое и кога трябва да бъде направено и тя ще бъде обявена, за да може да се наблюдава. Съответно ще бъде споделена с медиите. Добре, а практиката какво показва? Предполагам сте водили и друг път подобни преговори. Да кажем, че не е точно за такъв тип бизнес със социална насоченост. Какво показва практиката на вашата дейност? Well, of course they can be successful and of course they can be могат да бъдат успешни. Of huge benefit to the local community. И могат да бъдат от голяма полза за местната общност. This is usually the driving reason for creating these projects, not the financial. Основната причина да се създават тези проекти не толкова финансовата полза от тях. Providing new services for the local people. Предоставяне на нови възможности, нови услуги за хората, които живеят тук. And creating new jobs. И в същото време създавайки нови работни места отново за тези хора. And also these types of projects are very interesting for the European Union as well. Тези проекти също така са, както знаете, много интересни за цялата европейска общност като цяло. It's possible we can make inquiries to support from them for this particular project. Можем, съвсем спокойно можем да поискаме помощ от там, ако това се налага, но от гледна точка на подкрепа. Аз точно това исках да попитам, какви европейски инвестиции бихме могли да привлечем на територията на община Червен бряг. Ако евентуално всичко се случи както ние си го мислим и го мечтаем. Well, you know, when one project starts and is in play, it becomes more attractive, let's say, the area. Когато един проект започне да се извършва, да се работи по него, той става все по-привлекателен. As I said, I looked at six projects when I first came here. Както знаете от предната ни среща, ние последния път, когато бяхме тук, разглеждахме 6 различни проекти, които биха могли да се случат. But let's say I'm the only one here. Но, could you repeat this? I'm the only one here. Но аз съм единствения за момента, който е бил тук. So to attract other people, it's very important за да можем да привлечем и други като нас. To have a success, to have a win. Трябва да покажем нещо, което че може да се случи тук и затова и blueprint е тук. And so logically the hospital project is the most attractive for this. И от това, което успяхме да видим последния път, този проект, заедно с болницата, е възможно най-атрактивният, за да може да покажем възможностите, които има тук. My hope would be that we will attract more attention and more investment to the area generally by doing one project, by starting a project. Аз се надявам, че със сигурност ще може да привлечем повече инвеститори и по-голям интерес в областта, когато веднъж покажем, че този, че проект може да се случи по принцип. Да кажем, че все едно съм преносителят на добрите новини за региона. Радвам се да се случат нещата както както са замислени и да бъдат реализирани в крайна сметка. Благодаря за това интервю. Благодаря.